9 епизод май. Не помня. Днеска ще помоделираме някои работки. Даже аз някои работки. Тук гръмнаха 2 крипъра. Едва го поправих, но още не съм го поправил. Тук трябва да си поставя някои работи. Енчантнах си един меч, който направи гори всичко. Ето сега ще видите ачивмента. Намерих диаманти вече. Enchanting table, взех меча тоя. Риба остана само риба остана да направя. И да влена фада, което още сега ще го направя. Да влезна фада и ще взема achievement. И се върна след малко. Така вече хора, взехме achievement-а. Ау! Те трябва да ги махам вече. Да. Ето го сега. Добре, взехме и тези ачивменти, остава... Добре, върнах се и намерих някакъв морков. Добре, ще полова малко рибка и ще дойда. То нищо не стана. Добре, няма... Днеска не е ден за... ще направя това и се върна. Всъщност ще го построя пред вас. Да ми кажете, че после съм читвал, пък аз в този свят повече не съм читвал нито един път. Намерих си диамантите в един равин. Така че... Тук ми се даде фермата за вилиджери. Така че... Малко ще го помоделирам. Така. И тук ще сложим сега врата. И готово, върнах се. И поставям вратичката тук. И готово. Построение на фарчето почти е готов. Сега ще ви покажа какво остава. Добре, това е прозорец. И само това остана. Това го завърших вече напълно.